Ще си сложи мамо капки в носленцето. Сложи си. Айде пак. Браво. А как прави кака? Ще кажеш ли? Бяла Как прави кака, мамо? Така ли казва кака? Ти как се казваш, Белослава? Не си да, мамо. Дигни дистанционното го дай на мама. Дай дистанционното на мама. Дай, Златце, дистанционното. Дай ми дистанционното, Чедо. Браво на детето. Айде да танцуваш, ние сме войници. Ще танцуваш ли? Айде сме. Ние сме войници, ще вървим напред. Айде танцувай, Злато, ти с как. Ще вървим напред. Леви, десни, ще вървим напред. Айде, леви, десни, ще вървим напред. Ще си направиш и мамо масаж на крачетата. Айде си направи масаж. Сега долу направим масаж. Айде, направи си масаж на краката. Айде, самичка. Айде си сложи капки. Ходи да сложиш капки на наслето на кака. Ела, како да ти сложи капки? Браво на Белослава. Айде на тебе си сложи. На теб. Я кажи как прави кокошката, как казва? Кока. А магарето? Папа. Кой прави папа? Патенцето. А гълъбчетата как правят? Как правят гълъбите? Изпедна песничка, мамо. Да, това не е сега. Мама ми купи днес нова книжка с картинки. Хайде да танцуваш, ние сме войници, че? Ние сме войници, ще вървим напред. Айде марширувай, Злато. Леви, десни, ще вървим напред. А кака как казва, мамо? Как казва кака ви? Как казва кака, Златце? Така ли прави кака? Ти си хулиганка малка. Даваш му да папка. Ще се обадиш и по телефончето, Злато. Айде, къде е, айде? Обади се по телефончето, дай како на телефонче. Обади се на баба. Дай. Кажи, ау, бабо. Айде, обади се. Обади се по телефона на баба. Кажи, ало. Ало. Айде, мам. Наистина ли те набера? Не, наистина. Айде, кажи, ало. Да, тук снима мама.